а сега зеленият цвят се сменя със светло-син. Синият цвят успокоява нервната система, намалява физическото напрежение, влияе благотворно върху дишането и кръвообращението и създава усещане за уравновесеност, свежест и лекота. Всичко около мен е синьо, синьо, синьо като небето, синьо като морето, синьо като планините в далечината. Всичко около мен е синьо, спокойно, приятно. Аз лежа и слушам музика. Дишам с лекота. Съзнанието ми е спокойно като езерна повърхност в тихо, слънчево време. По време на музикалната пауза дишате с лекота. Когато задържате вдишването, усещате музиката, която току-що е отзвучала. Вдишайте. Издишайте. Издишването ви се удължава. По време на паузите между издишването и вдишването се наслаждавам на приятната топлина, която се излъчва от коремната ми област и се разлива по цялото